МБАЛ Хаско приключва и поредната си финансова година на печалба с печалба от 466 000 лева. Ние в последните години, тук от нашия екип, откакто е започнал работа да управлява болницата, тя винаги е на печалба, някъде по-голяма, друг път по-малка, но общо взето, нали, нещата се движат горе-долу около такива суми. Голяма част от парите, които, нали, тя успява да спечели, са реинвестирани в апаратура, строителство и каквото е необходимо за поддръжката на самата болница. Другото, което така е важно за съществуването на болницата, е обезпечаването кадровото, което за миналата година, нали, продължаваме да имаме налични 45 млади хора, специализанти, които в момента, нали, специализират различни специалности в болницата. Почти няма отделение, където ние да нямаме специализиращи млади хора. Значи един средносписъчния състав на лекарите в болницата е около 180 лекари. Над една трета от тях, мисля, че около 50 и няколко 60 човека са до 30-35 години, което принципно е добре. Нашето желание е да останат в Хаско да работят. Кадровото обезпечаване с сестри също е много добро. Ние нямаме липса на сестрински кадри в самите отделения. Имаме обаче, нали, сестри, които са така в доста пенсионна и следпенсионна възраст, където всъщност, нали, при нас от миналата година е започнал, нали, така наречен процес на подмладяване, но и той не е лесен. Това, което ние сме наблюдавали, е, че не е много голяма част от завършващите в Старозагорския филиал, където учат медицински сестри, акушерки и кинезитерапевти, не е много малка част от тях постъпват при нас на работа. Проблема е, че в доболнична помощ, в други звена, ясли и градини, могат да се получават пари, които няма, за тях не е необходимо прекалено много да се трудите. Докато в болницата работа е изключително така отговорна, тя е тежка, доста натоварени са и колегите, и медицинските сестри. А пък общо взето, нали, ние успяваме все пак да дадем дължото възнаграждение, но същия пари може да ги получите и без да плати особени усилия извън болничната помощ. Това е така един малък парадокс, но така стоят нещата. Иначе от миналата година, от септември месец, възнагражденията в нашата болница се изплащат на база решението на колективния трудов договор между нашето министерство и синдикатите, като стартовите заплати за сестрите са 1500 лева, за лекарите 2100 лева и за санитарите от тази година началото ще стана 933, нали, за миналата година бяха 910, но от тази година се дига и минималната работна заплата. Финансово болницата е добре обезпечена, няма просрочени задължения, няма текущи задължения, които да са някакъв проблем за нея. Приходите са увеличени многократно от това, което печелихме, нали, преди години. В момента общия приход на болницата средномесечно се движи около 3 милиона и половина с всички, нали, доходи, имам предвид не само от здравна каса, а от здравната каса общо взето около 2 милиона и 800 до 3 милиона може болницата да изкарва месечно. В така създалата ситуация ние, нали, успяваме да плануваме и някакъв вид инвестиционна програма, която обхваща както строителни дейности, така и, нали, необходимата апаратура по отношение на работа на отделните отделения. Обикновено в края на всяка година взимаме, нали, от всяко отделение нуждите, които са необходими за подновяване на апаратура или за купуване на такава, която е необходима, за да могат да се работят и по-високотехнологични пътеки и други нови дейности да се развиват. И се изготвя така наречената инвестиционна бизнес програма, която, нали, нашия съвет на директорите, който управлява, нали, болницата, нали, е редно да го спазва и евентуално при възможност, нали, да го изпълня.
За тази година плануваме доста амбициозни неща, като суми са доста сериозни. Искаме да направим частично саниране на част от сградния фонд. Това е едното. Второ, в момента се строи топла връзка между първия и втория модул на болницата в долната част, между второ вътрешно отделение, кардиология и детско. Отделно трябва да имаме така амбиции да направим един голям ремонт на отделението по физикална терапия. Там е един цял етаж от акушер-гинекологичния корпус, в който там стремежен ще бъде евентуално освен на този етаж да разположим освен отделението по физикална терапия. Другата част от етажа имаме така амбицията да осъществиме и наличието на един първоначално не много голям, но така амбициите са, ако може за 20 на пациента, хоспис. Смятам, че това е доста услуга, която е необходима в града и изобщо в областта. Има така доста сериозна нужда от него. Евентуално ще се извършва разширяване на ОРИЛ с нова зала, като съществуващата последната ще може да се разшири с още едно помещение и тогава, нали, ще можем реално да разполагаме с 12 интензивни болнични легла в ОРИЛ. Ремонт и увеличаване на стаите в урологично отделение, където сега в момента има недостиг, нали, на легла за пациентите. Трябва да се направи един ремонт на инфекциозното отделение, тъй като там в последните две години интензитета на болните беше огромен. Нали, натоварването в самото отделение беше огромно и там е нормално да се освежи всичко, нови санитарни възли да се направят и защото условията трябва да се променят. Пътя в болниците за по-добре финансови резултати минава през по-високотехнологичната дейност. Отдавна много от специалностите вече са превърнали в сериозно технологично, нали, зависими дейности. Ако ви не разполагате с модерна апаратура, ако не може да работите конкурентно на медицинския пазар, обречени сте на гибел. Няма как да се конкурирате нито с университетските, нито с частните болници. Има няколко такива, нали, конкретни апаратури, които трябва да са за всяко едно от отделенията. Оборудване на аутоневрологични кабинети, уродинамична система в урологията ще се достави. Периодично всяка година закупуваме хемодиализни апарати по два броя, за да подновяваме. Нали. Сега в момента доставяме два. Проектът е за поне още два през тази година. Те са от миналата година заявени. В очно отделение има нужда от допълнителни микроскопи, биомикроскопи. Доста неща, които в общо линии ще подобрят диагностиката, лечението на пациентите. Иначе нашата амбиция е евентуално да се търси финансиране за един нов, много още по-високо кланесен скенер и евентуално за нов от последно поколение ангиограф, тъй като ние разполагаме с така много добра инвазивна кардиология, която, нали, има нужда от поддръжка. Тя не може да работи с стара апаратура. Там периодично също трябва да се инвестират средства. Общия брой на преминалите болни през болницата за 2023 година вече надхвърля броя на пациенти, които са били 2018-2019 година в предковидно време. Сега са преминали около 22 500, почти 23 000 човека, докато, нали, нормално в предните години те бяха доста намаляли. Ковидните ситуации спират, затваряме болниците, отваряме ги, частично ги отваряме. Това наруши много работата ни. И сега бавно и полека ние се възстановяваме, а даже вече и надминаваме пред ковидните нива. И на фона на тази вътрешна миграция, на демографските срива, които ги знаем какво се случва в нашите региони, това говори така за едно положително развитие, че все пак, нали, болницата е търсена.